Много хора не вярват в концепцията на пасивната къща. Как можем да докажем, че това е истина? Така, тъй като не е ясна ситуацията в България, нашето желание или по-скоро нашия опит е свързано с сертифициране на нашите пасивни сгради. В интернет може да видите, може би 100, 200 или 300 пасивни сгради в България, а в базата данни на Пасив институт www.passiv.de, като посочите България, като посочите сертифицирани къщи, излизат тези два, ниво плюс, една къща класик във Войняговци. Така, какво означава сертификата? В общия случай, вие идвате при нас, не ни познавате, ние също не познаваме вас и разчитате не на външния ни вид, а на този сертификат. Този сертификат потвърждава, че къщата харчи по-малко от 15 кВт за отопление, по-малко от 10 кВт на метър квадратен на година за охлаждане, че първичната му енергия е между 45 и 60, която се произвежда от фотоволтаика, и най-важното е, че отговорност за това носи Пасив институт Дамщат. По този номер, в базата данни, по този номер фигурира този сертификат, в който пише, че строителът е Оберон Концепбал, архитекта е еди кой си, хаус техниката и съответно енергийната ефективност. И по този начин идеята ни беше на немалка част от нашата дейност е в Германия, да можем вече да предлагаме и там не стандартното и конвенционално строителство, а строителство на пасивни сгради. Макар и от българска фирма в Германия. Тоест всичките тези мерки са изчислени, потвърдени са и за това сте взели сертификат. Да, по принцип пасивната къща или по-скоро стандарта е свързана с един софтуер и таблици екселски, които се попълват и се постига този резултат. Коригира се по време на строителство, вижда какво може да се постигне и кой прозорец да се увеличи, да се намали и прочее, за да постигнем резултат. Аз мисля, че това е най-доброто потвърждение за качеството, на което предлагаме и опита немския, който се мъчим да приложим в България. Това дава гаранция на клиентите, че всъщност се използват нещо качествено, за да могат да разчитат на вашата фирма в сравнение с другите пасивни фирми. Аз не отричам, че може би в България има и по-качествени фирми от нашите, но примерно са двума. Защо ли пък тези колеги не са ги сертифицирали? На фона на стойността на една къща, този сертификат струва по-малко от 1% или по-скоро докладването на материалите, начините на строеж и прочее. Колкото и комично да звучи, първата ни пасивна къща, която беше 2015 година в Марко, тъй като нямахме достатъчно опит, сертифицирахме и проекта. Проекта го сертифицирахме в Бруклин. Бруклин не е голно долнище, а в Щатите, защото намерихме най-добра цена. Искахме да бъдем сигурни, че това, което правим, е заложено като проект, пасивна къща и наистина след това, което се борихме с немците при сертификацията беше да докажем, че Рехао Генево може да бъде профил, който и България се ползва за строителство. Като DHL може да достави такъв профил в рамките на 2-3 дни. Ясно.